Здравейте отново, драги зрители! Вие всички, какво? Не сте толкова многобройни ли? Това ли мислиш, бе, Прокопи? Поне ти стоиш тук и слушаш, ти си достатъчен. Да, той твърди, че нямам достатъчно публика, макар че аз виждам на екраните още като започна и се появяват първите лайкове. Благодаря за което, благодаря за първите споделяния, пък Прокопи да си гледа работата. Той само мълчи. Прокопи, днеска с тебе ще си говорим за енергото и за тока. Какво? Да, това е една обширна тема. Та кражби на ток, та цигани, които не си плащат тока, та защо не го плащат, та защо не еди кой си начислили повече, та не знам какво. Всъщност, темата е огромна, необятна, но аз ще поговоря за нещо друго, Прокопи. Ще поговоря за тока, енергото и бюрокрацията. Първо, да поговорим за това как се формира цената на тока, която ние плащаме. Цената на тока се формира по следния начин. Съответното електроразпределително дружество, в случая нашето се казва EVN, купува електроенергията, като съвкупност наричат го енергиен микс. Много сложно звучи това, енергиен микс. Прокопи, сложна работа, нали? Този микс се състои от произведеното количество електроенергия от частни дружества, които са ВЕЦ-ове, ТЕЦ-ове, модерните панели, китайски и всякакви други перки и всичко друго. Това цялото се купува от съответната организация, в случая нашата EVN, и се продава на гражданите, като върху цената на покупката се начислява и цената на разходите и се начислява и печалба, като всяка нормална фирма. Разходите са за заплати на началници, за заплати на касиери, инкасатори, за заплати на тези момчета, които в дъжд, сняг и студ ходят и така, за да може да свети лампата, погледни, Прокопи, осигуряват така необходимата електрическа енергия. Всъщност аз дай ще кажа няколко хубави думи. В нашото село, забелязва да си колкото пъти стане буря, тока прекъсва за малко. Значи някой някъде се е юрнал в този силен дъжд, юрнал се в сняг и се е покатерал с стълба, с нещо е вързал с късаната жица. Сега друг е въпросът, че остарява техниката, но това е реалността. Не за това ми е темата. Темата ми е за бюрокрацията. Каква фактура получих оня ден от енергото? Фактура за, ето ще ви я покажа тук, дано да я видите на вашите екрани. Сумата е 34 стотинки. Получаваме по почтата. Да, не съм изразходвал нищо и сигурно има стотици такива хора, които са в отпуски, няма ги по цял месец и не изразходват нищо. Мисълта ми е обаче за тези 34 стотинки и за тази фактура. Този лист, включително е напечатан на цветен принтер, виждате на вашите екрани, като себестойност струва около 50 стотинки с печата заедно. Това на себестойност, иначе той би се продал за по-голяма цена, ако иде в някоя рекламна фирма. Отделно този плик, в който е сложена съответната фактура, струва около 60 стотинки, може да се закупи такъв на едро от фирма Рамисто, град Стара Загора, която е една много силна фирма за продажба на канцеларски материали. Какво става тук, Прокопи? Стана, че плика плюс фактурата правят общо 1 лев. Така, помисли си обаче, този плик има марка. Не знам колко струва марката, сигурно на едро са заплатили на Български пощи някаква по-ниска цена и може би, да речем, 50 стотинки. Или имаме до тук 1,50 лв, за да получим ние с тебе, Прокопи, една фактура от 34 стотинки. Ти какво мислиш по въпроса? Това не оскъпява ли електроенергията? От друга страна, това не е ли безумие? Ще кажете, ама закона за счетоводството на бюрокрацията, всъщност, бюрокрацията е необходимото зло, беше казал един голям мислител. Да ти кажа честно, не му знам името и всъщност това сега си го измислиха. Но ако кажа, че аз съм го измислил, никой от публиката няма да ме повярва. А като кажа, че един голям мислител го измислил, някак се звучи по-авторитетно и хората могат да повярват. Иначе, кой съм аз, че измислям такива определения? Както казах, бюрокрацията е необходимото зло.
Съгласен ли си, Прокопи, с тази идея? Съгласни ли сте и вие, драги зрители? Споделяйте, коментирайте, тагвайте и най-важното, тук цензура няма. Благодаря ви за вниманието.